Здравейте хора! Сега в днешното видео ние ще влизаме в наша стара кола под марката Toyota. Сега, за да направим това видео, ще ми трябва помощта на моята сестра Катрин. А сега е време да я призоваваме. 1, 2, 3, Катрин се появи. Добре, така. Какво има? Ще влизаме в стария ни джип да видим, да гледаме какво има вътре в него. Хайде. Добре. Тя влиза отпред, а аз влизам отзад. И после двамата ще влезем най-отзад. Така. За сега време е да видим какво има зад него. Кажи ми, ако видиш нещо интересно. Добре, сега това е вътре интериора. Всичко в кожа, бежев цвят. Сега отиваме отзад. Тези седалки тук са част от багажника, но те могат да се съберат и да стане по-голям багажника. А отзад за тях имаме постелка, която се слага на прозореца, за да не загрее колата вътре. И аптечка. Намери ли нещо? Намерих ключодържател от Москва. Я да видя. Както виждаме, сега сестра ми намери ключодържател на Москва от Русия. Вече е мой. Така, тук има вътре още има лента, за която се хваща и се дърпа това. Парфюм. А като се дръпне, падат държачи за чаши. Има парфюм. Намерих парфюм! Катрин намери парфюм. Нека да видим как мириши. Мирише доста добре. Мирише като на цветя. Примерно, мисля, че на роза мириши. Я определи. Сега тя ще си пръсне, за да помириши. Не мога Нека аз да ти пръсна. Дай ръката. Добре, стига! Пръснахме. Сега Трябва да да го види. размажа, защото ако сложим много на едно място, просто ще Доста хубаво мирише, дори от тук го помирисвам. Слагаме го обратно. Не знам, мирише на парфюм. Добре, не ти ключодържателя и това беше. Я да видим какво има тук. Но преди да свърши това видео, ние ще видим едно Land Cruiser.